Здравейте, приятели! Това е прекрасната радост. Част от един невероятен екип град Севлиево. Те са нашите дългогодишни партньори и отново ни избраха за своята квалификация, като днешната им тема беше работа с екранните деца. Беше забавно, беше полезно и лично за мен беше много позитивно. Аз ще си запазя това топло усещане седмица наред. След малко ще дам и думата на Радост, за да каже и тя с каква емоция се тръгва от днешното ни обучение. Здравейте от мен, казвам се Радослава Стоянова, старши учител по немски език в Средно училище Васил Левски, Севлиево. Да, станаха тези обучения с екипа традиционни. Тази тема за екранните деца, ние живеем с темата, защото една голяма част от нашите деца са екранни. Какво се случи днес? Ами аз бях в ролята на едно такова екранно дете. И в тази роля открих за себе си неща, които, гледайки децата отстрани, не съм се замислила. Не, че не съм ги знаела, но не съм се замислила. И беше тази ролева игра, тези методи, които използва екипа, благодарим за което, ни довеждат до знанието чрез забавлението.